Добре дошли на църква, Господ да ви благослови. Кажи на човека до тебе, ти си на правилното място, на правилното време. Кажи на човека до теб, вярвам, че Господ ще ни благослови. Алелуя. Вярвам, че Господ наистина ще ни благослови с Неговото Слово. Така че днес е петък, ще споделя Слово за молитвата и докато го споделям, вярвам със сърцето си, че Бог е Бог, който се подготвя и подготвя служителя си да насърчи някой, да каже на някой нещо. И това, което вярвам дълбоко е, че винаги, когато Словото идва, то никога не идва на празно. Той идва с цел, той идва с някаква мисия. Той идва с предупреждението, че той иска да ти каже нещо преди нещо да се случи с тебе, преди нещо да стане с теб, преди нещо да ти се случи добро в къщата. Предупреждение. Така че вярвам, че Бог знае точно каква е твоята нужда и знае точно какво слово да изпрати и знае точно как да подготви служителя си, за да поднесе това слово на църквата. И църквата казва Амин. Вярваш ли го с цялото сърце, че Бог знае точно какво има в душата ти, знае точно какво има в сърцето ти, знае като баща, както знае детето му къде го боли, знае каква е нуждата на неговото дете, така че той се е подготвил да снабди точно тая нужда. Вярвам със сърцето си, че Словото винаги е живо и деятелно. Така че, Господ да помогне и да благослови хората, които ни гледат, мои приятели, пастори, църкви, служители. Как е детето? Детето как е, Гергана? Гергана, как е детето? Слава да бъде на Исус. Само да кажа от микрофона, че те не те чуха. Детенцето, за което се молихме, има над 180 хиляди споделения. 180 споделения, над 20 кусур хиляди гледания, 350 коментари, много молитви за това дете. Няма как да не бъде здрав. За 24 часа имахме над 20 хиляди гледания, видеоклипчето имаше 5-6 минутно видеоклипче. Ето, може да използвате, затова казах, нека да направим един видеоклип, за да може и други брати и сестри да се включат в тая молитва. И колкото по-голяма е вярата и повече хора, вярвам, че... Така че всички, които ни гледате и се молихте за това и те, благодарим ви. Божидарчо е добре. След молитвата, добре, закараха го на лекар. Лекарите казаха, че нищо му няма. Върнаха го и предстои му на 6 месеца да го закарат на контролен преглед. Може и да ръкопляскаме на живия Господ. И вие, които се молихте, Бог да изцели вашите деца. Бог да изцели вашите деца. Бог да изцели вашите внуци, защото вие направихте голяма добрина за това семейство, за църквата в Куртал Конаре, че се свързахте заедно с мен и заедно с майката и бащата и там, които бяхме групичката и се молихте заедно с нас. Благодаря ви от сърце, Бог да ви благослови, молитвата има сила и ето ние имаме победа. Малкият Божидарчо е добре. Слава да бъде на Исус Христос. Амин? Амин. Добре. Хубаво. Евангелието на Марк, 11 глава. Ще дам една идея за молитвата, след което ще се молиме. Темата, която ще споделя, озаглавих как да преместваме планини, когато се молим. Как да преместваме планини, когато се молим. Има стих в Библията, който казва, че когато отидеш да се молиш, можеш да кажеш на тая планина, вдигни се и хвърли се в морето и тя ще те чуе. Планината е преобраз на твоя проблем, на твоята трудност, на това, през което преминаваш. И обещанието на Божието Слово е, че ти имаш власт да кажеш на този проблем, да заповядаш на този проблем, той да се вдигне и да се махне от живота ти. Кажете ми амин. Бог ни даде власт в молитвата, с изповед, с вяра, ние да говорим на нашите проблеми, така че проблемите да си отидат от живота ни, да не ни притесняват. Нямаме обещание в Библията, че няма да имаме проблеми. Но имаме обещание, че можем с власт, с помазание, с молитва, с сила, с църквата, с ангелите, с кръвта на Исус
да кажем на този проблем да си отиде от живота ни. И Библията казва, че този проблем, като планина, който е огромен, той ще се отиде от нашия живот. Искам да вкарам един елемент в молитвата и да ви помогна за нещо, което е много хубаво. Ще го направя сбито и ясно, ще помогне на моите приятели, които слушат в онлайн, да видят това нещо. Евангелието на Марк, 11 глава, стих 25, мисля, че стих 25. След това ще отидем, добре, ще отидем и на трети, Евангелието на Марк, 11, 20, нека да го четем от тук, 11, 23. Така че, ето какво казва в Библията. Истина ви казвам, който каже на тая планина, вдигни се и хвърли се в морето, и не се усъмни в сърцето си, но повярва, че онова, което казва, се сбъдва, ще има това, което е казал. Амин. Стих 24. Затова ви казвам, всичко каквото поискате в молитва, вярвайте, че сте го получили и ще ви се сбъдне. Той говори за вярата, говори за молитвата, говори за изповедта, говори за това да не се съмняваме. Стих 25. И когато се изправите на молитва, прощавайте. Ако имате нещо против някой, за да прости баща ви, който е на небесата, вашите прегрешения. Той говори за вярата, говори за молитвата, говори за изповедта, говори за това да не се съмняваме, говори за силата на молитвата и най-накрая, слушайте ме добре, най-накрая той свърза молитвата с прошката. Защо ли? И днес изучавам, отново и отново и отново изучавам Божието Слово и зададох въпроса, защо постави прошката по средата на молитвата? Тогава гледам други стихове, защото така изучавам Библията. Има препратки, където ме препращат друга. Отидох в Евангелието на Матей 6 глава. Почна там да ги учи да се молят. Те отидоха и му казаха, научи ли да се молим? И той каза, Отче наш, ти, който си на небесата, и свършва накрая вече към молитвата и каза, и прости ни дълговете, както ние простихме на нашите, и пак вкара прошката вътре в молитвата. След това има един стих, където казва, когато отидеш да се молиш, пак Исус го казва, когато отидеш да се молиш, ако си спомниш, че брат ти има нещо против теб, остави молитвата, остави дара си и отиди, потърси брат ти и потърси прошка. Помири се с брат си. Кажете тая дума, прошка, може би най-точно, за да може за 3-4. Иди помири се с брат си и чак тогава започни да се молиш. След това в Лука 11 глава отидох, пак там говори за Отче наш и пак говори, прости на нас, за да можем, нали, ние прощаваме, за да можем и ти да ни простиш, татко. За да можем ние, когато си прощаваме. Тук каза и небесния баща и той ще ви прости. След това в Евангелието на Марк 11:23 пак говори за молитвата и отново казва, планината ще се махне, но когато се изправиш да се молиш, искам да направиш нещо. И това, което искам да направиш, е, ако има на някой да простиш, да му простиш. Защо ли на всяко място, където е в Евангелията и в посланията, навсякъде, където ще четете за молитва, навсякъде има тая дума прошка. И той свърза прошката с молитвата. Защо ли? Така, и когато говоря за това да приместим планини, означава, че когато отида да се моля, аз вярвам, че имам тая власт да махна трудността от моя живот. Заповядвам. И много пъти проповядвам за силата на изповедта. Изповядвам, заповядвам в името на Исус. Вярвам, че това ще се случи. И изведнъж
срещам нещо, което ми е проблем вътре в текста. И това, което е проблем в текста е защо той ми каза да отида и да си простя с човека. И го свърза с моята вяра и с моята молитва. Ще ви кажа и ще ви науча как да махате планини, как да махате трудности. И това е само една идея от това цялото нещо за изповедта, за вярата, за християнството. Един малък елемент, който всъщност преобръща понякога цялата история. В цялото служение две неща забелязах, които обръщат християнския живот и които са като големи трудности в християнския живот. Номер едно, това е да се справиш с обидата, да се справиш с нараняването. Трудно се справя християнина. Вярващия човек му е много трудно да се справи с това, когато някой те нарани. И номер две, това с което като че ли дявола най-много в този последен момент на света влияе, това е непростителността. Да не можеш да простиш. Силата на това да задържиш прошката на някой човек вътре в сърцето си. И тези са двете неща, които като че ли са най-големи. Сигурно има и други неща, но това са като че ли най-големите. Това да се справя с обидата и номер две, не мога да простя. Искам да ви покажа един стих, който е златен стих. Това е в Евреи, отвори Евреи 12 глава. Мисля, че стих 3 беше. Чакай само да го видя в записката. Този път ще гледам. Ще гледам. Евангелието, Евреи 12 глава, стих 3. Какво пише там? Ето какво пише там. Много е хубав, много бързо ще мина. Защото започнете да мислите, размислете за този, който издържа от грешниците такова противоречие против себе си, та да не ви дотегва и да не ставате малодушни. Думата малодушни е да не се изморите. Да не се изморите. С други думи, този текст казва следното. Започнете да мислете за този, който издържа упреци от грешните. Кой той е? Той, който издържа? Исус. И той ни казва следното. Започнете да мислите за Исус, който издържа на кръста това, което вие трябваше да издържите. Започнете да мислите за Исус, който направи това за вас и вместо вас. Какво Исус направи за тебе? Как беше бит? Как беше хулин от грешните? Как беше разпънат? Как на кръста той каза, Отче, прости им? И този текст ми казва, мисли за това нещо. Защо? Защото когато мислиш за това нещо, последната думата малодушни означава умора. Означава, че ти се уморил. С други думи, ако ти не мислиш за това, ще се умориш. Има една умора, която не е физическа. Има една умора, която е духовна умора в християните. Бъктъм, уморих се да му прощавам. Уморих се от този християнски живот. И грешното мислене ще те докара до умора в християнството. Ще се умориш. Затова и не идваш на църква редовно. Затова и не се молиш редовно. Затова и не прощаваш редовно. Защото ти се умори. И знаеш ли защо се умори? Защото мислиш по погрешен начин. Грешното мислене ще те докара до духовна и психическа умора. Вместо да мислиш какво Исус направи за теб на кръста, ти мислиш как те нарани брата. И постоянно, докато мислиш как те нарани брата и сестрата, ти се уморяваш. И той каза така, мислете за ония, който направи нещо на вас, за вас на кръста. И вместо вас, вие трябва да отидете там. Затова мислете за онова. Когато мислиш за Исус, какво направи за теб на кръста, ти няма да се умориш, няма да ослабнеш във вярата. Това ти е като енергия, като сила ти дава да продължаваш. Обаче ти мислиш, той какво ми каза, тя какво ми каза, кой ме нарани, кой ме обиди, как говори зад мене, какво направи. И когато ти мислиш за тези неща те уморяват. Един ден просто ти се уморяваш и казваш си, просто не издържам, не искам повече да хода на църква, той ме умори, заради той няма да дойда, заради той няма да дойда, заради тая няма да дойда. Защото през цялото време ти мислиш не за това, което трябва. По погрешка мислиш. Грешното мислене ще те умори. Това е крайното заключение. Грешното мислене ще те умори. Просто искам да ви насърча, брати и сестри. Мислете за Исус,
какво направи Той за вас на кръста и това ще ви даде сила да продължите в каквато и трудна ситуация да бъдете. И църквата ми казва, мислете за Исус какво направи за вас на кръста. Кажете заедно с мен, благодаря ти, Господи, за това, което направи за мен на кръста. Има такава духовна умора, причинена от погрешно мислене. Духовна умора, причинена от грешно мислене. Искам да те питам, преди да продължа нататък. Когато си наранен от някой, за какво мислиш? За това, което Исус направи за теб или за това, как те нарани? Да питам друг въпрос. Кое е по-голямо, нараняването на този човек спрямо тебе или кръста на Исус? Кое е по-голямо, неговата любов към тебе, че се пожертва, или това нараняване, което ти получи и не можеш да простиш? Кое е по-голямо, обидата или кръвта на Исус? Кое е по-голямо, неговата любов или обидата, нараняването, оскърблението, което ти получи? И той каза, мислете за правилните неща. Мислете за това, което Исус направи. И това е един голям ключ от Библията. Всеки път, когато си в трудност, мисли за това, което Исус направи за теб. Всеки път, когато не чувстваш, че трябва да дойдеш на църква, помисли какво Исус направи за теб. Всеки път, когато нямаш кураж, нямаш надежда вече, всичко умряло вътре в тебе, просто помисли какво Исус направи за тебе и вместо теб. Дай сега Евангелието на Марк 25, 11-25. Мислете за страданията на Христос, за да не се уморите. Мислете за страданията на Христос, за да не се уморите. Още веднъж ще го кажа. Мислете за страданията на Христос, за да не се уморите в Бога. Няма да се умориш, когато мислиш за страданията на Христос. Амин. И това е най-великото нещо. Да мислиш какво Исус направи. Той ме обиди. Благодаря ти, Господи, че в Твоите рани аз съм изцелен. Той ме нарани. Благодаря ти, Господи, че ти отиде на кръста за мене. Аз мисля за Исус и Неговите страдания. И това е стиха. И той каза, няма да се умориш по този начин. Това е ключ от Библията. Така, защо мислиш, въпрос и след това ще отида, защо мислиш за неща, които те уморяват? Спри да мислиш тия неща. Спри да мислиш за неща, които... Знаеш ли, сигурно всички сте минавали през това. Просто си легни на леглото, нищо не прави, гледай телевизия или пък даже може да не гледаш телевизия. Започни да мислиш за неща, кой те е наранил, какво се е случило, как можеш да се обърне колата. Почни да мислиш за такива неща и ще видиш, че това нещо ти изсмучва енергията. Вкарвате в проблем. Идва страх, идва неверие, идва безпокойство, идва съмнение, идват лоши неща. Енергията ти, силата ти отива. Защото ти вкара главата си в грешно мислене. Започни да мислиш, така как си седиш, почни да мислиш какво прави Исус за тебе, как отиде Той на кръста, как взе твоите грехове, как изцели детето ти, как те възлюби, как те благослови. Ще видиш каква сила идва в теб. И това е правилното мислене. Няма да се умориш, ако мислиш за Исус и Неговите страдания. Спри да мислиш за неща, които те уморяват. Така, Евангелието на Марк, 11 глава, 25 стих. Сега отиваме. Така, преди да чета текста, искам да кажа. Молитвата е покана от Бог, заедно да позволим Неговата ръка да се движи на земята. Съгласни ли сте? Какво означава да се молиш? Онзи ден, като бяхме там у Гергана, какво означава да се молиш? Означава, че аз се съгласявам, заедно с хората, съгласявам се, Господи, нека Твоята ръка да дойде и да влезне в моята ситуация, аз от земята те каня, ти от небето да дойдеш и Твоята ръка да направи така, че моята ситуация да се поправи. Това е покана от Бог, аз да се моля към Него и Той да изпълни това, което аз не мога да го направя. И ние го каним. В името на Исус, Татко, искам да изцелиш детето ми. Господи, вярвам, че Ти не само живееш на небето, но сега призовавам Твоята воля, която е на небето, да дойде на земята. И това е молитвата. И това е молитвата. Аз каня Бог да дойде на земята с Неговата ръка, която не се е скъсила, слава на Бога, да дойде и да ми помогне в моята ситуация. Искам да питам, преди да продължа. Колко човека се молиха днес? Без да лъжите. Окей. Добре.
Да, без да лъжете, защото сме в църквата. Вънка може. Вънка може, брати и сестри, в църквата не. В църквата не позволявам да се лъжи. Още веднъж, колко човека се молихте? 10 минути днеска. 10 минути. 10 ръцете намаляха. 20 минути? Чакай аз да не си дигна ръката. 30 минути? Много е, добре. Окей. Молитвата е покана да поканиш Бог и Той те кани и ние го каним да дойде на земята и да ни помогне в нашата ситуация. Кажете слава на Бога. Кажете заедно с мен, ще се моля, Господи, ще те поканя да поправиш моята ситуация. Окей. Сега 25 стих. Ето какво каза той. Така, затова ви казвам, и когато се изправите на молитва, прощавайте. Ако имате нещо против някого, за да прости баща ви, който е на небесата, вашите прегрешения. Той свърза молитвата с, кажете тая дума, прошката. Кажете сега заедно с мене. Пасторе, моята молитва е свързана с прошката. Сега кажете така. Господи, аз вярвам, че моята молитва е свързана с прошката. Нека да видиме. Той каза, когато се изправите на молитва, прощавайте, ако имате нещо против някога, за да прости баща ви, който е къде? Чуйте ме. Когато ти простиш тук на земята, ти даваш възможност на Бог да ти прости от небесата. Когато простиш тук на даден човек на земята, ти даваш възможност небесата да те благословят. Защото има връзка земя-небе, има връзка земя и небе, и тая връзка е прошката. И затова той каза, когато отиваш да се молиш, сега ще стане интересно, слушайте. Когато отиваш да се молиш, ако имаш на някой да му простиш, иди и му прости. Ако трябва да си простиш с снаха ти, направи го. Защото това е свързано с небето. Ако ти не го направиш тук на земята, няма да имаш контакт с небето. Защото той каза, когато го направиш на земята, тогава той ще се обади от небесата и той ще ти прости нещо. Няма как да продължиш да го живееш този християнски живот. Искам просто да те центрирам на нещо, да сложа център. Представи си, че всичката ти молитва и отговора на тая молитва зависи само от едно нещо. И това е от твоята прошка. И преди това той ми каза следното. Иди и кажи на планината да се махне. Това е силата на изповедта. И това е в името на Исус. Говоря на този рак да се махне. Защото ракът е планина. Това е голямо нещо. И това е силата на моята изповед. След това той ми каза, вярвай и не се съмнявай. След това трябва да вкарам вярата си. И казвам, Господи, вярвам. Вярвам го с цялото сърце, че имам сила в това, което казах преди малко. Ракът да се стопи. След това той ми казва, не се съмнявай в сърцето си. Татко, премахвам всяко съмнение. Премахвам цялото съмнение и неверие. Вярвам, че този рак ще се стопи. И накрая той ми казва, ако не простиш, тази молитва и този рак няма да си отиде. Окадар. Представи си, че в центъра на твоят отговор на твоята молитва е прошката. Сега ме слушайте добре. Силата на твоята вяра е в прошката. Силата на твоята изповед е в прошката. Силата на твоята молитва е в прошката. Силата на твоята проповед е в прошката. Силата на твоята песен е в прошката. Не можеш да служиш, да пееш на хората, ако не си готов да им простиш. Не можеш да проповядваш на хората, ако не си готов да им простиш и ако не ги обичаш. Не можеш да служиш, ако не си готов да прощаваш. Защото силата на проповядването е в любовта ми към хората. Силата на песента ми е в прошката към хората. Силата на молитва. Никога не поставяй ръка върху даден човек да бъде изцелен, ако ти не си готов да му простиш, ако той те обиди утре.
Не се прави на големия помазаник тук, когато... Не говоря само на нашата църква и не говоря само на... Говоря на още 1000 човека. Не се прави на големия помазаник, ако ти си готов да поставиш тази вечер ръка на болен човек, а не си готов утре, ако той човек те нарани, ти да му простиш, по-добре не се моли тази вечер за него. Не го прави. Не отивай на амвона да проповядваш, ако не си готов да простиш на човека, който те слуша тази вечер на стола и утре може би той е по-слаб от тебе и е готов да те нарани, а ти не си готов да му простиш. Чухте ли ме? Нищо не ми казвате. Кажете ми, така е, пасторе. Ако ти се молиш за твоето дете и утре твоето дете те обиди, ти си готов да му простиш. Затова молитвата върви. Затова молитвата върви. Обичаш толкова много детето ти, молиш се със сълзи, утре това дете те обижда, ти си готов да продължаваш да го обичаш. Затова Бог изцелява детето ти. Исус отиде на кръста и последните му думи бяха: Отче, прости им, защото те не знаят какво правят. Аз продължавам да ги обичам, въпреки че те ме качиха на кръста, аз продължавам да ги обичам. Затова Исус възкръсна. Защото ако Той беше казал: убий ги, силата на възкресението нямаше да може да влезне в гроба и да го възкреси. Ти си възкръснал заради това, че продължаваш да обичаш и да прощаваш на хората, които те качват на кръст. Силата на молитвата е в прошката. Силата на изповедта е в прошката. Сега ще ви кажа нещо. Отиваш на планината и цял живот съм проповядал за силата на изповедта. Цял живот толкова обичам силата на думите. В името на Исус аз имам власт да говоря на тая планина на рак, да се махне от живота ти. Сега ще ви кажа една голяма тайна. Преди да кажеш на планината да се махне от живота на човека, каквато и да е тая планина, чуйте ме добре. Преди да направиш изповед да се махне дадена планина, иди и направи изповед на прошка към дадения човек. Ако не си готов да кажеш прости ми, не идей да кажеш на планината премахни се. Ако не си готов да кажеш преди да направиш на планината премести се, кажи на омразата измести се. Преди да кажеш на планината махни се, кажи на непростителността премести се. Иди, искай, дай прошка, помири се, чак тогава заповядай на планината. Иначе молитвата не върви. Дано да проповядвам на някой тая вечер. Аз си проповядвам, между другото, на мен си тая вечер. Проповедта ми хареса и това си е за мене. О, големия пастор, ти да видиш помазание, ти да видиш хората падат, само че не е готов да прощава за най-малкото. Няма такъв филм. Такова нещо не може да съществува. Християнството не е вярвам. Християнството е поведение, характер, навици, които са свързани в една дума. И това е любов. А любовта винаги е свързана с прошката. Ако ще на гимнастика ми прави тук, начални стойки, не ми пука. Ако не си готов да обичаш хората, не си за тук. Нито песента ще върви. Вярата работи с любов. Това, че ще падне човека, изобщо не е критерий, че ти си най-помазания пастор. Не, това е критерий, че силата на Бога дойде върху него. Без дори ти да си помазан. Така че с какво е свързана твоята вяра? Искам да те питам с какво е свързана твоята вяра. Или по-точно да питам, свързана ли е вярата с прошката? Свързана ли е твоята молитва с прошката? Да задам този въпрос. Ако тая вечер и 10 дена вече ти се молиш за едно и също нещо, тази твоя молитва за твоето дете свързана ли е с прошка? Ако този вид вяра, който имаш в сърцето ти, много съм вярваш, пасторе, свързана ли е тая вяра с прошка?
Ако изповед имаш към всяка сутрин изповядваш: Господи, в раните на Исуса ми сирен, Бог ме благослови, Господ ще снабди всяка моя нужда, Бог ще направи това. Свързано ли е с прошката свекърва снаха? Иначе няма да станат нещата. Няма да станат нещата. Няма. И вчера дадох в малко един пример, че снахата отвътре говори с Дикеза, ти дай, виждаш ли майка път мъж, свекървата слуша отвънка. Много им беше интересно. Но това е християнство. Това е християнство. И след това викам: Господ така направи, че цялата църква е пълна и останаха само 2 стола. И 2 стола са: единия за свекървата, баш па един до друг ще седнат. Другия па снахата. И почваме да пеем песента: милост, милост. И Бори пълна: тамън лаки си кайгери. Това е християнството. Иначе един пастор, той се отиде на небето, вика така: кръгла нула си. Свързана ли е вярата ти с молитвата? Вярата ти свързана ли е с прошката? Изповедта ти свързана ли е с прошката? Искам да си представиш, и с това завършвам, само една идея искам да ти дам. Представи си, че съживлението в целия ни квартал зависи само от едно нещо. И това е да си прощаваме един на друг. Мама мия. Виж, ние не сме съвършени. Ние сме хора, които грешиме. Докато има земя, грешки има. Обаче, ако невярващите видят, че ние се обичаме, че ние си прощаваме, картината се променя. Съживлението в семейството ти идва с прошката. И днеска се подготвях. И докато се подготвях, и Святия Дух се изобличава и мене. И мен ме поправя. И аз имам хора, на които трябва да простя. И аз имам хора, срещу които задържам прошка. И това не е правилно. Ако Бог ме дигне 2 часа вечерта да се моля и чуе този стих, в духа си аз искам да кажа на Господ: Татко, прощавам. Когато стане 7 часа събрание, аз ще отида от тях. Ще си искам прошка и ще дам прошка. Молитвата няма да върви, брати и сестри. Проповедта не върви. Помазанието го няма. Анна и Фенина, 2 жени на Елкан. Едната има дете, другата няма дете. Гледай сега какво става. Оная, където има много деца, почва да обижда, да наранява, да оскърбява. До такава степен търмози другата жена, че носят и да еде. Тя вика: не искам да ям. Тут коборка тангяр самоги, коборка притисни даманчи, пен саманги, касър касна, на най-отказания. Единственото нещо, което направи Ана, е да стои пред Бога и да плаче. И това, което забелязах там, днеска, потърсих и казах на Господ: дай ми пример как един човек от Библията получи нещо от Господ за това, че не обиди другия и не му върна. И това е Ана и Фенина. Фенина толкова наскърби Ана, толкова. Единственото нещо, което направи тази жена, отиде да се моли, плачейки каза: Господи, дай ми дете. Нито дума не каза на нейната съперничка. Ама дума не обеди. И това, че тя не отвърна на съперник, на обидата, на нараняването, не отвърна с хула на хула, Бог и даде това дете. Бог и даде това дете. Молитвата беше свързана с прошката. Твоята молитва свързана ли е с прошката? Това ме интересува тая вечер. Вярата ти, която казваш, че вярваш, проповедта ти свързана ли е с прошката? Песента ти свързана ли е с прошката? Идването на църква свързано ли е с прошката? Живота ти има ли прошка в центъра? Изправете се. Искам да се издигнете ръцете и аз ще се моля. Ще ви водя към олтара. Татко, планини се преместват, когато решим да простим.
Помогни ни преди да кажем на планината да се премести, да кажем на човека, че му прощаваме. Помогни ни преди да кажем на планината да се премести, да кажем на огорчението да се измести от живота ни. Твоята вяра има сила, когато е свързана с любовта и с прошката. Твоята вяра има сила, когато е свързана с любовта и с прошката. Твоята вяра има сила, когато е свързана с любовта и с прошката. Твоята изповед има сила, когато е свързана с твоята прошка. Твоята изповед има сила, когато е свързана с прошката ти. Твоя пост и твоята молитва имат сила, когато е свързан с прошката. И Йосиф стана управител на Египет, защото прости на братята си. Анна имаше дете, защото не отговори на своята съперничка, на подигравките й, на търмоза й. Исус възкръсна, защото можеше на кръста да има тая сила, да каже: Отче, прости. Можеш ли да си представиш, че в центъра на твоята молитва, централното място в твоята молитва е прошката? Това е силата, която ще измести планините. Това е силата, която ще изцели болестите. Прошката е силата, която ще видим плодът от молитвите ни, плодът от служението ни, плодът от проповядването, плодът от хвалението. Иначе просто ще бъде само идване на църква. Централното нещо и централната мисия, главното нещо в молитвата ти, в вярата ти, в изповедта ти, в служението ти, трябва да бъде прошката. И това вярвам, Господи, че това е Твоя глас тая вечер. И Твоето слово, и Твоите думи достигат до сърцата ни. Готов ли си, докато вярваш в мен? Готов ли си да свършиш вярата си с прошка? Прошка, която толкова дълго задържаш към този човек. Готов ли си твоята молитва да бъде свързана с прошката? Прошка, която не може да освободи отговорът на тая молитва. Готов ли си твоя пост да бъде свързан с тая простителност? Затова няма сила поста, защото няма сила в непростителността, защото задържа толкова дълго в сърцето си това, което трябваше да освободиш. Готов ли си да простиш на хората, които те нараниха? И Господ казва: тогава мога да те издигна точно както Йосиф издигнах. Хора, които го хвърлиха в ямата, но аз бях толкова добър с него, заради това, че той продължаваше да ги обича. Аз го издигнах да владее на цял Египет. Благодаря ти за Твоето слово тая вечер. Благодаря ти за Твоите думи. Благодаря ти, че моята молитва е свързана с моята простителност. Отдавам ти слава и водя цялата ти църква тая вечер към това да дойде духът на простителност вътре в нас. Да дойде силата на простителността вътре в живота ни. Да царува духът на прошката. Да бъдем готови, силни, да даваме прошка и да искаме прошка. Татко, животът ни е свързан. Възкресението ни е свързано с тая прошка. Помогни ни. Помогни ни в трудни моменти да бъдем силни, да прощаваме. Да бъдем силни като Тебе. Да кажем: Татко, прости им. Татко, прости им. Татко, прости им. И това е начинът да премахнем планини от живота си. Това е начинът да премахнем трудни ситуации в нашия живот. Благодарим Ти.
всичко това молим в името на нашия Господ Исус. И заедно казваме амин. И амин. Може да седнете и да ръкопляскате на Господа. Бъдете благословени и вие, които ни гледахте. Бъдете благословени вие и вашите домове. Искахме да ви насърчиме. Намали малко само, Господа. Искахме да ви насърчим и да отидем с Божието Слово и във вашите домове, във вашите сърца. Бъдете благословени и запомнете, големи планини се махат, когато има големи прошки. Преди да кажете на планината да се махне, кажете на омразата да се измести, на непростителността да си отиде. Преди да направите изповед към планината да се махне, идете направете изповед на прошка и дайте прошка и взимайте прошка. Бъдете благословени и запомнете от нас. Бог е възвишен, дяволът е сразен и Исус идва скоро.